И здравейте хора, аз съм Shadow 47 и днес ще правим клипче на Among Us. Ако ви хареса клипа, се абонирайте, лайкнете и напишете в коментарите дали искате още от поредицата на Among Us. И така, сега нека започваме да видим дали ще съм импостър. О, да, и с първа игра импостър. Много добре. Така. Кой сега ще ни бъде първият кил? Така. Ейто го, виждам го. Не. Не. Ей, сега умираш, моето момченце. Умираш. Така. Бягайте, бе. Так, какво? Нашия си е свършил работата. Така, нека да ги заблудим и ще гласуваме за черния, за да може да сме с един по-малко. Да имаме шанс да спечелим, нали? Трябва да е готина игра. Охо. Айде, чао, черен. Сега е наш ред. Така, пускам веднага саботаж. Тръгвам насам. Защо натиснаха този бутон, бе? Тъмън исках кил да направя. Оф. И така, нека да вотнем за зеления. Майко, цялото лоби за него. Почти цялото лоби, без един човек. Заради килове. Да. Така. Направихме един кил. Само не трябва да се осъзнаят, че съм аз. Не трябва да са ме видяли. Просто скипваме хора. Те от моето лоби са много прости. Веном, аз ти я пиши в тази група, бе. Човек да се опита да си направи клипа хубав. Така.
Thank you. И сега трябва да направя още един. Така е, тук видях. Стойте. Така, всички казват, защото е той кафявия пипо. Нека да го изгоним и него и имаме много голям шанс. Само трябва един да я убием. И имаме много голям шанс. Дори не трябва да убивам. Май. Не знам. Сега ще видим. Айде, Виктори! GG. И така, хора, ще се върна, когато почнем играта. И така, хора, почнахме втората игра. Нека да видим. Този път сме кримейти. Това сме инженер. Ето. Просто каквото каже и се сбъдва. Това е моя късмет. Когато си снимам сам, всичко се сбъдва, каквото каже. Не. Сега, ако няма такива хора, където да натиснат веднага бутона, като почнем. Кога се умре? Майко, трима. Нека да го кикнем, поне да не натиска повече бутона. Нормалните плеяри се опитват да си правят тасковете, а не като него да стигнат само на бутона. Ето. Как цялото обещи да на скип бутона, брат. Пак ти жалката игра. Хора, молим се само някой да не ме убие. Пълнявам си бутилката. И след това отиваме на Communication, след това на навигациите. Ето. Тя. Опа. Този път скипваме. Няма да вотвам за никого. Какво? Как за мен, бе? Тя съм... Айде, GG. Нека поне си направим. Ето, да. Много хубава игра беше. Това направо не се трябва. Хора, ще се върна, когато почнем другата игра. И така, хора, сега пускаме да играем. Учи, ако спред да левкат. По-добре, повече хора, по-добре. Избрах. 15 човек.
Да си погалим малко снежния човек. Сисо, бе. Така, дано сме импостъри хора. И ако ви е харесало за сега видеото, го лайкнете, абонирайте се и напишете коментар, ако искате още поредици на Among Us, и ако искате, напишете друга игра, на която да играем. Да почна да правя поредица. Ще е готино. Правим си таска и дано не ме огледат. Дано не съм първи умрял. Ето, то се знаеш. Така, казаха, че синия е вентнал, синия е летнал. Скипвам. Какво? Как са вълтнали за него? Играта се бъгна. И хора, утре може да направим клип на Among Us с Venom и с NoXT. Ще ги тагна долу в описанието на клипа, да се абонирате за тях. Опа! No, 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 no. Олигофрен! Ето хора, умрях, сега няма да се случи нищо интересно, заради това ще се върна, когато почне новата игра. Ето хора, спечелихме и най-лесната игра, просто видяли са го на камерите. Заради това сега трябва да си правим тасковете, за да спечелим крилмейтите. По-точно аз не съм крилмейт, аз съм инженер. Но то е едно и също, само където мога да венташ. Много готино! Дано този път намерят кой импостъра да свърши по-бързо тази игра. Защото като съм умрял, не е готино. Айде, GG! Виктори! Easy peasy, lemon squeezy. Дай да го увеличим малко спида. Давайте хора, влизайте още! Аз тия левкайте, бе! Ай, стигате, бе! Хора, почнахме нова игра и нека да видим. Ето, импостър съм. Сега ще ги прибиваме. Тук ли е този? Да, той е с кутийката, съм го набелязал. Ще ходя с него да го убия.
Не, миналата игра жълти ме уби. Откъде си? Да ти Добре, ще се направя, че не съм го видял. Заради това. Така. Боди. Има умрял човек, който му я губи. Where? Виола. Кой е виола? Да, знам, вълчам за кафтяви. По-добре, че скипнахме. Жълтия не видях дали е тук. Той май лефна. Да, лефна. Заради това, да знам кой да убия. Опа! Издадох се! Ще се опитам да ги излъжа. Дано съм опитал да ги излъжа. Хора, молете се. Стискайте палци да вотнат него, не мен. Ето, ес бе! Ес! Така. Сега е ред на черния да убием. 3, 2, 1. Така. Така. Тасковете не ми трябват. Идваме тук. Няма никой. Знаете ли какво ще правим? Пускам малото. Така. Сега. Ето го моя. Идвай. Ето, GG! Още една виктори игра. И така, хора, това ще е днешния клип, защото става много дълъг. И утре чакайте към 8-9 часа пак ще кача клип. И ще е на Among Us с Venom и с NoXTV. И това беше от мен. Абонирайте се, лайкнете и бай-бай.